Медицинска техника за 15 000 лева получи днес детската онкохематология на Университетската болница Свети Георги в Пловдив. Дарението е от Сдружение Кауза, което организира и благотворителен търг с арт-фотографии на популярни лица на българския спорт, култура и изкуство. Всяка година в детската онкология в Пловдив помощ търсят 40 нови пациенти. Съдби събрали болка, страдание, но и много надежда. И обединили стотици с идеята да помогнат. Не само с парични средства, но и с преки дарения в рамките на кампанията «Да оставим следи». Получихме два инфузомата, които ще облекчават работата на сестрите, ще позволяват по-точно дозиране на течностите за вливане на нашите пациенти. Има климатици, една фирма, тя специално пък закупи и аклиматизира цялото отделение тук. Отделно също така и фирма, която пък директно дари средства за закупване на лекарства за отделението. Над 16 000 лева събрани от благотворителния търг с фотографии на Велислава Каймаканова-Ножарова също ще отидат в помощ на децата. Малко по малко ги приобщаваме хората към тази мисия. Оказва се, че можем. Следващата цел на Сдружение Кауза е да бъде закупен и поне един кувьоз за неонатологията на болница Свети Георги.